Здравейте хора, да ще ви покажа колекция от Хари Потър фигурки, които са сегашната колекция, които сега са в мен. Така. Една много детайлна и хубава фигурка. Според мен тази на Рон Уизли. Защото тук на камера може да не се види. Но всъщност се вижда как методът на Рон. Има наистина такива метли. Сухарчета, откъде да знам как се казват. И е малко гъната, защото седи е така прав. Уникално според мен. Тук за друга за не говорим, но няма значение. Му дам пълн фри. Ще видите следващото видео. Според мен, за какво, дали има детайли, дали има хубави детайли тя. Ето гледайте за този, който я няма.